С господин Самуилов, какво може да кажете на феновете на Ботев? Мога да кажа, че това бе една среща между партньори и акционери в лицето на господин Самуилов и на управителния съвет на Сдружението в един честен, откровен диалог, който със сигурност няма да бъде последния. Започва поредица от такива регулярни срещи. Бяха обсъдени значителна част от наболели, вълнуващи привърженици на Ботев въпроси, включая и стадиона. Мисля, че в крайна сметка всички се обединиха около това, че единството е това, което ще помогне на Ботев. Оттам нататък Сдружение Ботев Пловдив, като инициатор на тази среща, ще изнесе и повече информация за своите членове. И все пак, може ли да кажете нещо на феновете? Има ли някаква светлина за стадион срещу Ботев? Има твърдото желание на ръководството на Ботев, на мажоритарния собственик, на представителите на Сдружение Ботев Пловдив, този проект да бъде завършен. Има на този етап, за съжаление на всички ни, доста проблеми, които все още са в процес на развитие. Както съм казвал и друг път преди тази среща, не искаме да бъдем голословни, не искаме да даваме на празни надежди. Това, което е сигурно, че желанието го има и работата по въпроса е отворена и я има.